Пак съм донесъл Библията. Пак ще ви прочита сега от нея, да видите, да размишлявам. Просто няма как. Аз съм си отбелезал, искам да ви ги прочита така. Посланието до Галатяните. 6 глава, 7 стих. Не дейте се лъга с Бога. Не можеш да се подиграеш. Каквото посее човек, това ще пожъне. Тълкувайте си го. Като сеете ядове и раздори, това ще сжънете, млади момчета. За напред ви го казвам, да си знаете. Второто послание на Тимотей, 3 глава, от 1 до 5 стих. Това знае, че в последните дни ще настават тежки времена, защото хората ще бъдат самолюбливи, сребролюбиви, надменни, горделиви, колители, непокорни към родителите си, неблагодарни, нечестиви, недружелюбни, непримирими, клеветници, невъздържани, жестоки, невиждащи доброто, предатели, безочливи, надути, повечето славостолюбиви, отколкото благолюбиви, които наред имат благочестието, но се отрекли от силата му. Избягвайте такива хора. Към тях спадат онези, които се вмъкват по домовете и подмамват обременените с грехове и различните желания на тях. Сега ще ви прочета и едно друго, Еклесиаст. Весели се в младостта си, ти, млади човече, и сърцето ти от радост да прелива през твоите млади години. Ходи по пътищата, дето те води сърцето ти, където те теглят очите ти, но знай, че за всичкото това Бог ще те призове на съд. Пропади всяка печал от сърцето си, всичко неприятно отстрани от себе си, защото и младостта, и възрастта на черните коси са суета. Има и още, искам да ви прочета едни притчи и с това ще приключиме, за да разтълкуваме малко всъщност какво иска Господ да каже на младите. Ако си мислите, нали, че аз ви лъжа и тук си говорим някакви глупости, разбирате ли? 21 притча, 11 стих. Дори и дете се изявява чрез постъпките си, дали поведението му е чисто или правилно. Пак ви прочетох някои неща от Библията, за да видите, нали, че Господ преди 2000 години пак какво е казал и за младите, нали? Да не си мислите, че укоряваме само родителите и нас възрастните, има и забележки към младите. Знайте, че както нас Господ гледа, така и вас Господ гледа. Така че внимавайте каквото посеете, да ви знаете, че такова ще жънете. Като сеете раздори, побоища и кървища, това същото ще бъде за вас. Имайте страх от Бога. Това също към родителите, които възпитават така тия деца. Обръщайте повече внимание на децата си, хора, защото виждате до какво се случва. Да ги коментираме, постоянно да са в новините, а пък всъщност да казваме, че това са бъдещето и златото на България. Те от богати семейства, одат с скъпи дрехи, скъпи обувки, с скъпи телефони, с пари от те. Те не ходят с дрехи за 3 лева и 5 лева. Те аутфита им струва 2-3 хиляди лева на те. Скъпо е да влезнем в тази група. То телефона ги 3 хиляди лева, дрехите им 3 хиляди лева, то он целия 6 хиляди лева. Пак да се обърна към всички родители, към всички настойници, към всички хора в тази наша държава. Възпитавайте повече децата, обръщайте повече внимание на децата си. Искайте повече от децата си. Деца, искайте повече от вас самите. Имайте страх от Бога. Не напразно нося тази Библия с мене и ви чета, за да знаете това нещо. Обърнете се малко към духовността. Защото ако се обърнете, няма да сте такива лоши. Не знам докъде ще стигнем в това положение, което се намираме в момента в нашата държава. Всичко правим за децата. Защо трябва да отговарят така децата? И аз съм бил млад, но никога не сме били такива. И ние сме се сбирали на бандички, това, онова, ама не сме правили да одиме да биме беззащитни хора, да причекваме то, да причекваме лония, жени и тем подобно. Малко странно е. Спрете си интернета, имайте, проверявайте децата си в интернет, какво правят. Не дейте, обърнете се към децата си, деца, стегнете се. Искам такива млади хора да ви покажете, че сте будни, че имате желание да помагате, а не да вредите, защото по този начин ще помогнете и на себе си. И пак ви казвам, поне един път прочетете нещо от тази Библия.